ніяка була гречка. Това е една от най-странните оценки на висока оценка. Тази купа. Не я разбирам. Като знаеме колко трудно дават на Неви 18 за отлична работа. Неви трябва сега да се раздаде. Рисковете са всичка. Тя има много специфични есенти. Много работи с главата. С скорост. Но наситена, с турец, с тяло. Всяк един такт е хванат. Това съчетание заслужава медал. Заслужава медал. Абсолютно. Ти каза, че имаш предчувствие. Да, аз имам предчувствие. Гледам си колежките в момента. Предаваш ли енергия? Да внимават какво дават. Приятва ни оценка над 18. За момента 18,9 на Подрявцева, 18,100 на Ризатинова и 17,9. 18,9! Ето аз съм пророк! Втори радост от момента. Пушиха се съдиите, дадоха и най-високата оценка в кариерата на Неви 2. Сребърен медал, мисля аз. 18,9 има Кудрявцева, 18,100 Ризатинова. На корейката не знам оценката, мисля, че я пропуснах. Бронзов медал. Оценката може би е бронзов, да. Бронзов медал за мен. Очаквам от Радина да ни подскажете. Предполагам, че и колегите ще изпишат много бързо класирането. Много отлична, отлична Невяна Владинова, вдъхновена. Заслужи и с Силвия Митева така започнаха. Да, Сон е втора. Бронзов медал за мен. 18,400. Честито на Неви, честито на Бранимира Маркова. Всички тези усилия си заслужаваха. Цялата тази битка, с която защитиха програмата и тази година, защото тя не беше приета еднозначно в началото на сезона. И много се радвам, че точно на лента. И аз, защото лентата е приеха всички от раз. Да, още това беше съчетанието, което много добре се възприе. И от българските колежки, съдийки и на всички състезания, които се яви. Много се радвам за Неви. За целия екип и
Ами, мисля, че повече от това не знам какво можехме да искаме от страхотен ден за българската гимнастика в Арена Армеец, злато за ансамбъл и бронз за Неви.